Българската браншова камара машиностроене е създадена през 1991 година с ясна мисия да обединява, подкрепи и развива гръбнака на българската индустрия. Днес тя е най-голямата отраслова работодателска организация в преработващата промишленост у нас и разпознаваем глас на машиностроението в България и Европа. В камарата членуват водещи български и международни компании от всички подсектори на машиностроението, иновативни производители, утвърдени инвеститори и високотехнологични предприятия. Към камарата действат специализирани съюзи по леярство и по хладилна и климатична техника, доказателство за дълбоката експертиза и секторната сила на организацията. Камарата е активен член на най-голямата в Европа международна работодателска организация в областта на машиностроението и металообработването СИИМЕТ, както и на Европейската федерация по леярство. Това позиционира българското машиностроене като равностоен партньор на световната металообработваща инженерна и технологична индустрия. Основната дейност на камарата е насочена към реална подкрепа на своите членове от бизнес среда и регулаторни условия до международно партньорство и устойчиво развитие. Паралелно с това организацията работи целенасочено за утвърждаване на машиностроенето като стратегически сектор на икономиката на страната. Днес машиностроенето е един от най-значимите индустриални браншове в България с над 10% принос към брутния вътрешен продукт и повече от 120 000 заети професионалисти. Това е отрасъл, който създава стойност, работни места и бъдеще.